Здравейте, хора! Днес ще ви покажа моята къща в друга блока. Ето я. Първо ще ви покажа басейна. Ето баничките, грамовете, да. Това е котката и този човек. Те са пазачите, защото те живеят в някаква много яка и готина и скъпа къща и те пазят къщата и да не влизат бандити. Ето. Това е холът, много е як. Има си компютърче, а не лаптоп, да. А това вече е кухнята. Тя е много хубава. Ето. А това е мея яко. Ето. Това е двора, поляната. Ето. Сега ще оправяме към втория етаж. И като пусна това видео в каналът ми ще направя първа част. Айде бе, времето ми свърша. Окей. Това е щаята на майката и на бащата и си имат и беби. Ето бебито. Ето. Това е някакъв хол, не знам, тук пак има нещо хол. Ето щаята на момичето, много яка. Ето много яка. Тук пак има някакъв хол, много хубаво има. Тук вече, тук е терасата, много яка хора. Да, сега ще ви покажа къщата как изглежда. Бързо. Ето къщата. Това е новата, много яка. И добре, очаквайте първа част след 1-2 минути. Чао!